Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, аз правя обратно процедурно предложение, защото вчера в продължение на 3-4 часа дебатирахме точно декларацията. И приехме, и пленарна зала с мнозинство подкрепи удължаването на бюджета на първо четене. Тоест не само, че коментирахме темата с декларацията и накрая проведахме гласуване. Първото, което е. Второто, което е, тази година вие внесохте, вашия кабинет внесе бюджет не до 31 октомври, защото още нямаше кабинет, каквато е ситуацията и сега, а го внесете февруари месец. Така че, ако има кабинет до края на годината или в началото на следващата, може по практиката от 22 година да се внесе, нищо не пречи, се внесе нов бюджет февруари месец и до края на февруари, началото на март да се приеме. Безмислено е да губим времето на Народното събрание с една декларация, която вчера обсъждахме в продължение на часове. Благодаря. Ние подкрепяме предложението на Продължаваме промяната да влезе декларацията в дневния ред. И не е толкова въпрос на технология. Какво е било, как да бъде. Въпрос е много политически, много икономически и много социален. Защото бюджета, който внесе служебния кабинет, замразява всички доходи, замразява всички плащания, социални, заплата, минимална, майчинство и така нататък. При увеличаващите се цени и невъзможността на повечето хора да посрещнат тежките зимни месеци, ние смятаме и от начало до края било така, че служебният кабинет трябва да внесе изцяло нов бюджет за 2023 година. Аргументите на служебния кабинет да не го направи са, че този бюджет би бил с много страховити параметри за дефицит, дълг и така нататък. Тоест, те се страхуват да го внесат, защото биха понесли отговорността за това, което предлагат. Другият аргумент е, нека да има редовно правителство и то да си направи бюджет. Да допуснем, уважаеми колеги, че не се състави правителство. Това означава ли, че до средата на следващата година България ще бъде на автопилот? Хората няма да поемат никакви, няма да получат никакви увеличения на доходите, няма никакви гаранции, че инфлацията ще намалява или цените ще намаляват. Напротив, виждате информацията, че цената на газ тръгва нагоре. Много по-смислено е служебният кабинет да внесе изцяло нов бюджет за 2023 година и ние тук да работим върху него, включително и с предложенията, които правим. Виждате, че не спират и протестите. Отвън сега има протести на синдикатите за минимална работна заплата. Мнозина от парламентарните групи сме предложили да се увеличи минималната работна заплата и сме обещали на хората. Мигрантската криза е тежка. МВР, гранична полиция и така нататък очакват повече средства, за да могат да се справят с този проблем. Редица сектори очакват, разбира се, подобряване на бюджетите си, а най-вече хората увеличаването на доходите. Така че ние ще гласуваме за. Моля да се подложи на гласуване предложението на колегите за декларация на Народното събрание. Режим на гласуване за предложението. Гласували 211, за 110, против 101, въздържали се 0. Прегласуване искат. Моля, преустановете им. Гласували 217, за 113, против 104, въздържали се 0. Предложението е прието.